Днешният мъглив ден е точно като ситуацията с еврото. Знаем къде се намираме в момента, но не знаем какво ни чака за напред. Единственото сигурно нещо в този живот е, че винаги е добра идея да инвестираш в жилище на добра цена. И днешната ни оферта е точно така. Намирам се в модерен комплекс в район Южен и съм тук за да ви представя доставен апартамент, който е на топ цена. Заповядайте за да ви го покажа. Жилището е 64 квадратни метра, състои се от разчупен хол. Удобно антре, достатъчно голямо да събере всичките ви обувки и палта. Ваня и тоалетна, които се считават уединение и комфорт в едно. И 15 квадрата спалня, която да прекарвате уютно всичките си вечери. Споменах ли, че изложението е изцяло южно, намира се на среден етаж и е среден апартамент. Цената в този път не е мистери. Цената е само 84 500 евро и ако искате да го видите, може да се свържете с мен веднага.